Десето място в нашата класация заема ямайско-британската мафия. Ямайците се пренасят вече повече от 50 години в Англия. Тази етническа група контролира сериозен дял от сделките с оръжие и наркотици на острова. Те все още се опитват да проникнат в държавните структури, което автоматично ги прави доста по-слаби от останалите групировки. Правителството в Англия не смее да ги класифицира като организирана престъпност, защото нямат реална структура или централно ръководство. На девето място е албанската мафия. Мафията в Албания се състои от доста престъпни банди. Това са непроменени правила, датиращи от 15 век. Те са сложили ръка върху трафика на жени, цигарите, алкохола, проституцията, автокражбите и рекета. Заформят се като сериозна организация през 80-те години на миналия век. Тяхната отличителна черта е изключителната бруталност, използвана при отмъщение. Сръбската мафия намира 8-то място в днешната класация. Тя оперира в десетки страни, а дейността й основно е свързана с трафика на наркотици, поръчкови убийства, рекет, грабежи и хазартен бизнес. В момента основният дял на тази организация се състои от 30-40 групи, работещи основно в Сърбия. В списъците, предоставени от Интерпол, фигурират над 350 човека от сръбски произход, ръководители и служители на най-големите наркокартели в света. На седмо място в нашата класация е израелската мафия. Основният вид дейност на тази организация са търговията с наркотици, трафика и проституцията. С времето тези хора се превърнаха в безмилостни убийци. Руско-израелската мафия до такава степен се е внедрила в политическата схема на САЩ, че даже прехвалената американска армия не може да ги извади от строя. Шестото място е отредено за мексиканската мафия. Изключително мощна престъпна структура в САЩ, чието корени са в затворите. Зараждат се през 50-те години на миналия век и се позиционират като защита на мексиканците, лежащи в американските затвори от другите престъпници и надзирателите. Основната дейност на тази групировка е изнудването и трафика на наркотици. Отличителната им черта е, че са изключително брутални към онези, които не желаят да плащат наложените от тях данъци. На пето място поставяме японската мафия. Редиците на японската якудза начисляват над 110 000 човека, докато в шумната американска престъпност няма и 20 000 човека, като се има предвид, че населението на САЩ е почти 2 пъти по-голямо от това на Япония. Като основна сфера на дейност се очертава рекета, разпространението на забранена порнография от Европа и Америка, проституция и нелегална емиграция. Хората в редиците на тази структура са наследници на самураите, а основателите са техните бащи, даже и дядовци, предимно с многодетни семейства, които не са имали нищо друго, освен меча. Номер 4 съвсем заслужено заемат китайските триади. Китай бързо се очертава като големият лидер в световното развитие. Този процес, разбира се, има и отрицателни аспекти. Китай заема водеща позиция в световната икономика, но през това време и организираната престъпност в тази многолюдна държава се увеличава главоломно. Водещият ресор в организацията е трафикът на хора.
В доклад на Европол от 2006 година е отбелязано, че китайската мафия е основният лидер на трафика на хора в Европейския съюз. Дялът на престъпленията, причислени на китайските триади, се равнява на 50% от престъпленията, извършени от чужденци. На трето място сме поставили колумбийските наркокартели. Колумбийската мафия е един от най-големите световни доставчици на кокаин. Бизнесът на тези хора е толкова успешен, че до този момент всички усилия на властите да прекратят това се оказват смешни. Организацията съществува от средата на 60-те години на миналия век, когато картелите Меделин и Кали се превръщат във водещите производители на кокаин в света. Втората позиция е за сицилианската и американската Коза Ностра. Оттам идва и произхода на думата мафия, която е използвана като боен вик при въоръжената борба срещу французите, започнала още през 1282 година. Скоро тези отряди се превърнали в професионални войници, които започнали да взимат своята лепта срещу защита от тяхна страна от външни врагове. В края на 19 век хиляди сицилианци се опитват да избягат от бедността, като се местят в Америка. В големите американски градове се заражда Коза Ностра, което означава мрежа от сицилиански семейства, които контролират казината, проституцията, рекета, трафика на алкохол, цигари и оръжие. Тези сицилианци са уважавани от обществото и се управляват от капо ди тути капи. Важни фигури в тези структури са също така и наемните убийци, телохранителите и съветниците. И както вече се досещате, най-мощната престъпна организация в света е руската мафия. Състои се от над 500 000 души. Кръстниците на тази групировка контролират 70% от руската икономика, както и проституцията в Китай и Макао, наркотрафика в Таджикистан и Узбекистан, прането на пари в Кипър, Израел, Белгия и Англия. Под тяхното крило попадат и кражбите на коли, трафика на ядрени материали и проституцията в Германия. С изчезването на желязната завеса изчезва и контрола върху разширяването на руската престъпност. Първата емиграционна вълна е факт още през 70-те години и се насочва предимно към Израел. Сериозната вълна обаче се наблюдава при разпадането на Съветския съюз, когато светът се сблъсква с истинската руска престъпност и чак тогава осъзнава размерите й. Точно по това време идва и названието руска мафия. Тази общност има много специфични интереси в различните страни. Има данни, че руската престъпна общност в момента оперира в 50 държави по света.